Dream League, сезон 21. Трета, последна, финална игра за някои от тези два отбора. Тундра и OG. Тундра заеха първата, направо смазаха OG. Миналата игра обаче, MC-то, някакси, да послушаме, изкара Марса, убиха ги от бой. И резултата е 1-1. Така че трета, последна решаваща игра. Победителя ще играе до вечера срещу Bad Boom за War Bracket финала. Загубилия. Чао. Чао. Тундра, Radiant, OG отново Dire и OG отново имат First Pick Priority. Започваме с бановете до момента със същите като миналата игра. Съответно, Dazzle банват OG, Pangolier се баннали Тундра и Invoker е втория бан. Не, това е прекалено голям респект, нали? Това бан. Все пак играеш срещу Божимана. Excuse me. Shadow Demon отново банват OG. Това да не знае да направят same pick. Кой знае? Да видим сега Тундра. Какво ще стане тук? Освен да баннат и PA-ка, да баннат и Свен, да, трябва да баннат и Брилмастър, един от тези герои ще остане и банват Свена. Не знам те какво си мислят, че МС-ът не може да играе Брилмастър ли? Ньюсфлаш. МС-ът може да играе абсолютно всичко. И мид, и кери, и четворка, петица. Това в лейна няма да го коментираме там положението. Там преподава просто. Да видим какво ще преценят, защото това е последния бан от тази фаза. А сега, не? И банват Брилмастър. Просто не се играе срещу Брилмастър. Видяхте сами. Направо пуска се рефрешера и се влиза и се приключва матча. Няма какво да стане. 4400 HP има зелената пандичка, плюс 270 бонус билдинг деймидж. Това за мен е прекалено много. Прекалено много. И не чуш, че направо игнорва билдинг дефенса и просто бие пюр деймидж на сградата. Това е too much. Too much. Той ти влиза с по 300 деймидж на сградата. Моля прокуратурата да се самосизира, защото това е подсъдимо. Така, сега OG банват и имат и пик след това. Да видим. Яп някой PH-ца, може би. Надявам се. Ще завъртим PA-ка. Или ще оставим тия керита. И какво ще имаме first pick? Евентуално. Трент може би за себе. Защото Трента не е баннат. Warlock-а се още не е баннат. Но мисля, че е хубаво един от тия два герои да изчезне. Да видим кой обаче. Така много добре трябва да си помислят. MC-то да не мълчи. Ми направо да почва да дава указания и да дава мнение. Това не ми харесва, това не ми харесва. Това ми харесва. Дай да ги изкъртим. И бамва Doom. И first pick. Trend Protector. Коред. Има герой. Който се еба enjoy в последно време да играе, май това е точно този тренд. И first pick за Тундра. Ще скочат ли на PA-ка? Или actually ще гледаме игра без чизи отвратителни пикове? Maybe. Според мен тук OG трябва да внимават за бродката на 33. Прекалено много трябва да внимават. Понеже Тундра имат last pick, обичат да чизват с точно такива пикове и... Играем за победа. Няма респект тук. Газ. Не е важен начинът, важен е крайният резултат. Beastmaster. Естествено, дотата отново ни е бъгала. И така, готов ли си за бала? Винаги. First pick Beastmaster директно за 33. Това ще е тежичко. Трябва да видим как се справяме с него. Мисля, че точно с това Beastmaster те се подготвят срещу тая PA-ка. Няма да е особено яка линия за керито.
Така че трябва да я подсигурим тази PA-ка. Това е тренд четворка, което означава, че ни трябва много сериозна петичка. Може би една венга да изпънат. Няма да е лошо като идея. Даже мисля, че е прекалено най-с като идея. Доста комфортен герой на китрак. Момент, че рязко се присещам. Още от предишни пачове. Кристал Мейданчето реално чупи физиономията на линията на Beastmaster-а. То. И с Ice Cube-а. Направо приключва борчето. Нали, това говоря на предишни пачове. Сега с реуркнатия Hulk може да е по-различно. Че не, но все пак. Да. Този път Grimstroke е баннат. Явно им писна от такива агресивни линии на OG. И искат малко офлейна да почине. Наистина им си то. Трябва да го боли гърбеца и то доста. Оу, банват Monkey King? А дали няма да е Ember Spirit за Божимана? Що баннаха Мънкинга? Сега ще кажете, ама то Мънкито е керри. Да, ама имаш Топсън в отбора. И Топсън точно такива простоти обича да прави. То не е простия. Не знам дали помните един батъл къп, на мен ми го бях направил. Кой ще играе мидъл? Викам, отивам аз. Нали, кога съм играл аз мидъл? Ама да, пиквам си Ember, отивам мидъл. И изведнъж пича ми идва с Monkey King. Не мога да направиш нищо. Просто ти отваря главата. Затова по-добре да се кюрнем положението и да нямаме чизи простоти. Да. Този път PA-ката е за тундра. Баннаха Enchantress-а и пикнаха PA-ка. Как ще дилваме с тази PA-ка? Отново ще заложим на Gyro. Това ще е кринч. Аз ще ви кажа как ще дилваме с тази PA-ка. Готови ли сте? Не е разора. Акс. Пикваме един акс за MC-то. Прайси Блейд Мела. Влиза кола и пиеката се самоубива. We Gucci. Това е идеята. Това е перфектният плей срещу пиека. Блейд Мела. Еми да, ама решиха да играят Тайт. Легендарната диня за Майнда. Да видим колко ще помогне. От сега не го одобрявам този герой. Дано да греша. До момента имаме тренд и тайт на линията. Не ме кефи особено. Да, с котвата е тука. Легион Кери ще е добре. Не. Не. И имаме и Warlock. Защо е? Защо е? Тимфайта пак е окей. Нали, окей. До момента имаме три ултимата, които имат бати кулдауна, направо мога да легнем, да поспим, да се събудим, да направим един работен ден, да се върнем и тъкмо ще им бъдат заредили ултиматите на момчетата. Това, че имаш сепорти като тренд и като Warlock. Писал, как правиш топ ротейшена с тия момчета? Как? Как се случва? Никак. Буквално никак. Отвратително е това нещо. Може да вземем една венга. Да има да обикаля да размята стънове налево надясно. Да имаш сейф с този слаб. Няма, ние ще вземем Warlock и Trent. Трента first pick, окей. Дайте го на себе да си прави там простите, да е тегъв по картата. Да играе на сайдлейна и всичко да е 6 точки. Ама то Warlock, човек, това... С този пик ми идва too much. Реално ми идва too much. С кой ще играе сега Божимана да попитам аз? С кой? Имаме двата сапорта пикнати, имаме и офлейнера. Керито, неговата задача е да фарми. Божимана какво ще прави? С кого ще играе? Това не си ли го набиха в главите, че не работи така дотата? Не работи така дотата. И това е линия PA-ка и Undying, имаме Dark Wheel четворка. Тундра просто ще минат през тях като мира от каризма. Outdraft за мен е тук. До момента е Outdraft. Или играта трябва да продължи. Имат колко то на лейт гейм. Перфектна игра за PA-ката. Някой остане. Troll Warlord. Закривай. Та, това беше със сръна на OG момчета и момичета. За до вечера ще гледаме Тундра срещу Bad Bomb.
Значи няма нужда да си взимам Red Bull-чета, защото OG сами се бият. Просто няма какво да стане. Наистина няма какво да стане. Играта, ще... Играта вече е спечелена от, от Тундра, не грешиш изобщо. Това драфт просто трагедия. Абсолютната трагедия. Не знам откъде го измислиха, какво стана, що така, ама не мисля, че Божимана ще я солира 1-5. Няма как да се случи това. Мисля, Dark Wheel-чето... Четворчица. Найн ще се смачка пак да обикаля по картата и да прави мизери. За разлика от нашите момчета. Нашите момчета ще са useless. Ще обикаля един Warlock, ако блокнат фарма на фантомкът. Братленце, как ще блокнеш цялата карта на... на Dyer? Така да е на Radiant, извиняй. Какъв фарм ще блокваш? В смисъл... С какво? Как? Всичко наред ли? С сентрита! Имам чувство, че май чека е под прикритие, ladies and gentlemen. Да знаете. Опа, тук се банва Storm. OD банва OG. Да видим топсна ли ще из... Опа! Red Spirit за Божимана. Red Spirit за Божимана тук. Искрица надежда, но само искрица за момента. И, време е Топсън. Има Void Spirit, има Ember Spirit все още. Дали? Дали? Или пак някой чизи герой ще изпъне на мидъл? Извади пак Клинкс. И last pick Void Spirit. Та, момчета и момичета, готови си да ви представя какво виждам аз на екрана. Добре, че GSI, иначе... It's a free game. It's a free game. Отново имаме 5 невидими героя за Radiant. Така че един Gem Dust тук детекшена е зверски важен. Ужас. Та, сет на Трента. MC-то на Тайда. Китрак Warlock. Юраги Трол и Бизие Мърт Спирит. За Топсън имаме Void Spirit, Найн на Dark Wheel, Snake King на Undying, Skitter, PA-ка и 33 Beastmaster. Тук PA-ка и Undying, това е зверски неприятна линия. Undying зонва. И само искам да забележите. Undying играе срещу два стренд героя. Срещу Trend Protector и срещу Tide. Всъщност, Трента, да, Strength си беше. Май не са го сменили. Да, и освен това са и мелета. Което означава, че той Undying ще им отвори главите. С DK-а. Просто ще му е супер изи на линията. Ама супер изи. Не знам как толкова гений има в този отбор и колчове и каквото се сетиш още и тия неща не се забелязват. Остават и така, нали, настрани. Защо? Мистерия. Наистина мистерия. Това Warlock да направи играта на живота си. Не знам как я виждаш ти тази игра, ама... По принцип трола на линията трябва да е окей. Защото трола като лейнър е мръсен топ с тия брадви и особено това с асистенса, който сменеш, нали... Меле и рейндж е много найс. Пък сега, нали, го реворкнахата, можеш да пускаш и двете брадви. Съответно. Окей. Но... Anyway, да. Да видим. Тук трябва да си зареда отново GSI. Так. Готови сме. Джоне, кеше е, да знаеш. Кеше е проблема нещо, не знам обаче какво.
Така. Аз малко ти двата отбора, пожелават си good luck, have fun и отиваме да пробваме First Blood. Тук иска да чекна. Да, Трента си е с Трент. И Тайда си е с Трент. И успех срещу Undying-а. Само това мога да ви кажа. Тундра вече. Добре. Да, даже е тръгнал с Блайтстоун. Опа, тук обаче нещата ескалираха. OG искат First Blood и ще успеят даже да го вземат. Искат да го оставят на Божимана. И добре. Може би за втори път в историята, откакто гледам игри на OG, Божимана започва с First Blood. Той започва с Handicap, което означава, че ботълчето ще му е доста бързичко. И ще има преимущество на тази линия. Ти момент, че OG, we're not done yet, boys, и second kill прибират тука. Ох, този MC-то направо, не знам. Не на ръце, ами трябва да му купят някакъв купринен матрак и да го носят на него. Да го къпат с мляко и после от това мляко да си правят палачинки там и да ядат, да вземат малко от него, да им остане и така. Това разлика е просто един офлейнър. Това ако беше DM, те нямаха да излезнат и от групите дори. За момента Божимана направо щупва Топсън от харас на мидъл. Трент срещу Юниверсал. Окей. По принцип не подценявайте Void Spirit, защото това е много отвратителен герой. Доказан. Ако не сте виждали Божимана да го играе... Нали? Да. Това Undying вече е с 16 Трент хилнати. Леле, колко се хилва този Трент с един лич си. Един горе как ще се развие тази линия. Наистина очаквам този трол да не му е нещо трудно. И все пак. Да, пиейката е гнусна. Аз затова исках може би един Акс да влиза с Blade Mail Call. И тази пиейка да се самоубива преди бъкъбълто. О, той Себа тук е дед или опит за TP out, още един хит, не успешен. То телепорт направо беше сигурно 10 секунди чак. Иначе най се прави горе на тегъв, най ще се рейд кликва с Юраги. Няма да се получи. Особено добре за него. Ние се местим отново към мидлейна. И нагледам Божимана какво ще се случи с този път и двата спирита. Както казах, и двамата са на доста комфортни герои. Пък и супер ентертейнинг е да гледаш това невероятно скилнати мидлейнера да играят един срещу друг. Аз винаги съм го казвал, че Божимана за мен е много по-добър от Топсън. И реално това е... Имаме възможност това да бъде доказано. Гледам, че Божимана е с 12 крипа, Топсън е само с 9. Тук Божимана прибира лота руничките. А така... Пробва си едно от друго, няма какво да стане. Обаче малко харас. Ако беше оцелил рола, можеше да е гучи. Undying-а? Но Манго му останало, гледаме, заредил 3 нови. Закупени вече. Даже и Clarity. Горе са успели да пулнат. Интересно, тук четворката пулва. Моя ранкет гейм, четворката направо спи на линията. Взима само експириенса. Окей. Okay. Топ лейн. Има пусната блъд гранатка, да. И трак. Хит. Имаме даже и фетал бонус, ама нямаме таргети да хитваме. Не, на 20 HP е шит. Обаче фетал бонус, а? Те още стои, но няма наистина таргет, който да бъде хитнат. Малко тук нещо с Топсън се заиграва. Едва ли ще го дебне на тауъра долу, обаче става интересно. Снейкинг е на 80 HP, използва си е... Тиковете вече. Оу, Блъд гранатка, скитър обаче не трябва да продължава. Всъщност не, направо трябва да продължи, да му се случи случка.
Мале боже, ма направо го дебне, направо на кулата му влиза. Рол. Много да рече отисната това рол. И все пак още един хит. Соло кил от Мабой, къде са типовете? Къде са типовете? Ето ги. Не закъсняват. И отиваме, прибираме отново двете лота руни. Това са последните лота руни. На 6-та минута идва първата пауър руна. Ярени сега горе Юраги. О, тая птица обаче трябва да бъде унищожена, че много е нечестна. Жмана за момента има Атигучи гейма. За втори път си взима и двете руни тук. И същото време Топсън, освен че умря, пак е 5 лева. Защо? Изостава много по крипа. Тук говорим за плюс-минус десетина крипа, които говори Божимана. Паче нещо не може да се оцели тия ролове, Божимана, и почва да ме дразни. Ще бъде поръчан. Не забравяйте, че на 6-ти лео става интересна играта за Void Spirit-а, заради Астрал Степа. Това вече става тегавнята там. Там много мобилен този герой. Охо, той тук направо го дайва с Магнатайза. Вем, че и себе тук на Демидо. Нейкинг и той идва. Няма повече мана, обаче BZM. Оу, попната е томба. Не. И другия сапорт идва. Те не могат да направят ботъл рефил на Топсън. На 40-50. Стиковете. 33 обаче горе умира. Топсън остава под 100 HP. Пати героя този Earth Spirit. Направо не се играе срещу него. Да, чакаме 6-та минута. Пауърумата Себ взел е позиция. Видам, че Найн кампва горе. Китрак също идва да помага. Охо! Добре, ролна тука. Топсън! Топсън все още няма 6-ти левел. Трябва да бъде убит Топсън тука. И найс! Второ умиране за Топсън. Охо! Пуснате апхивала. Те просто няма да мръднат от тука. Снейкинг, шилд руна за BZM. Ролва точно пред нея. Успява да го взе. Леле, машина! 3-0-1 за BZM. Просто мидлейна му се развива като по учебник до момента. Абсолютно всяка една спалната руна е прибрал. 3-0 с киловете. Перфектен. Горе даже успяха да убият и Beastmaster-а. Много найс. Отвратително найс. Пиейката как върви долу обаче? И пиейката... Трети по нетворд. Не изостава кой знае колко от Юраги. Но мисля, че имаме надежда Юраги да си изкара Battle Fury-то по-бързичко от тая PA-ка. Въпреки че това е трол и с Battle Axe-овете пак зафармят доста умело. Ерин се божимана ролва. Ауу, тук обаче долу усетиха. Дали го усетиха? Хитър. Има 10 стика, ще трябва да ги ползва. Магнатайза отново е пуснат. Божимана трябва да изстройна томба. Още един хит. Аут е то томб. Хитър обаче. Ей, ще успея да вземат кила. Само че Снейкинг кашира това убийство. Мимал Юраги горе. Найс. Тук MC-то, ако имаше 6-ти лева, щеше да е доста по-различен файта. Ма anyway. Топсън сега. Иска среща с BZM. Божимана обаче ще успея да му убия куриера. Рол. Ей, тук е Божимана. Добре, че беше рейндропа. Сеп, не ме блоквай само. Бото рефилче. Да. 4 секунди Resonant Pulse. Има ли мана за него? Да, ще има. Rumble Maze. Божимана, прекрасен контрол просто над героя си. Прекрасен. Горе нещо на Beastmaster не му е много весело. Всъщност то си е Beastmaster, де. Нали знаете, колкото да е тегава играта, оставаш го малко този герой и вече ще рекавърне по най-бързия начин, че и Таура ще свали. Отиваме за... Не, то няма нищо тук, божиманче. Няма Wisdom руната, прибрана отдавна. Това вече 8 минута и половина. Охо, горе чак Chaotic Offering. Рол от божимана. Леля на 33, изобщо не му е фън. Това му е трето умиране. Моля ги направим 33 Топсън. Астрал Степа, още един. Ще го използваме за Escape. Божимана обаче ролва няма да го пуска. Дабл кил и мега кил за BZM. Let's fucking go. Тая пиейка куриера е горе, тук най-вероятно чакаме корнокопията.
Оу! Ние чакаме Макитрак. Ауч! Ауч! С голем откъде вземе. Най-ни той няма мана. О, това ще бъде пореден кил за OG. Unstoppable. BZM просто е on fire. Направо му ги давайте тия. Леле, Уики цик на 9-та минута. Какво прави Божимана? Просто... Уху-ху! 4K лид на 10-та. 3-10 за OG. 3-10 за OG. Beastmaster е даже портва на middle lane. Тая пиейка трябва да направи живота мега тегъв. Оле, той имаше маната, аз пък маната голда за корнокопията. Куриерът му наистина чакаше там. И просто беше убит. Сега ще се лиши малко от регена. Иначе Топсън дали му е фън? 0-3. Тук не знам, какво си помисли, че стане. Неговите бяха прекалено назад. То, Remnant. Само за 1 и 2 pull duration. То това е стратегия. Всеки път, когато им изсипа такава зверска хранилка, и те бият. Ама всеки път. Има го доказано на абсолютно всеки един запис в YouTube. Може да ги изгледате, да си направите ресърч и ще видите, че съм прав. Винаги след такава тежка хранилка, винаги бият. Да. Топсън горе и двата чарджа на Астрал Степа са готови. BZM ролва. Ремот ли да го чейнат тук? Тероорайз. Успя ли да пусне Магнетайз? О, той беше кулдаун Магнетайз на Божимана. Тук обаче има Fatal Bones пуснат. Нямаме таргети обаче. Да, нямаме таргети. Божимана е с Regeneration руна. Искат да свалят горе тавара. Мимо, MC-то свалива вече това долу. Опа, горе обаче успяха да го динайнат. Браво на Snake King за това динай. Нищо, Божимана обаче влиза. О, тук го хванах с Ренон. Този път обаче имаме Магнетайз, ще успе ли да го пусне? Beastmaster успя да го отни. BZM Steel Life, Godlike Double Kill за него. В крайна сметка ще успея да го убият. Обаче тук Божимана просто си взе Godlike. И минус 4 има за Тундра. 11-та минута. OG имат 7K lead. Holy fucking shit. MC-то между другото е с Meteor Hammer, Hammer и вече сваля. Последната трета тир единица. Ти лут ли си? Да, има пиейка наистина. И тая пиейка е първо отида да си взима корнокопията. Тая пиейка не трябва да остава да диша. Или трябва да е над играта прекалено бързо. Или трябва да изчупят физиономията. И като говорим да изчупят физиономията, трябва Божимана направо пак да идва и да я дебне. Да, тук не минал какво става. MC-то е с Ravage. Само да го пусне само за Snake King тоя Ravage, по-скоро не. Нищо. Божимана обаче вече е завършил Blade Mail-а. И това е плюс срещу тая пиейка. Моля, те свалят тир двойка на 12-та минута. Все едно има Broodmother в играта. Просто... Всички типат сева. Пиейката горе, продължава да си фарми това Battle Fury, 1000 за Клеймора и още 500-450 за рецептата. Веднага обаче се насочват към нея. Плър и тръгва да прави опит за евакуация на Pub Boys. Право обаче вече е с Battle Fury, ще мине през гейта горе. 1-3-3, оле, той още няма Helm of Dominator, 13-та минута. Тук обаче имаме Smoke от Тундра. И ще пробват да намерят някаква жертва. Оу, Божимана обаче веднага пингна тук горе и вижте го. Портва, ролва, здравей скитър. Блейд мейла пуснат, направо Магнетайз, това ще бъде абсолютен соло кил. Да, на тая снимка ти бягаш. Или? Да, я пак? Окей. Милао, паралелен файт. MC-то вече изгърмял Ravage-а. Е, се взели важните кила сега и томба пада. 5 на 18. А, OG ли го правят? Не мога да разбера. А, за нек топ направо за първия по-фрапиращо голям айтем от страна на Божимана направо гласи Heart of Tarrasque. Оу, Primal Roar от 33. Недостатъчно обаче за да задържи Божимана на едно място. Roll след roll. Няма бягане просто, човек. Няма бягане.
На въпроса дали Божимана е по-добър от Топсън, как мислите? Как я мислим тая? EMC-то отива и прибира Wisdom руната ли? Не, не си сериозен. Не си сериозен. Те, освен че взима тая Wisdom руна, те не могат да му кажат нищо. Няма деймидж да го убият. Той се разхожда, все едно е цар. Буквално като цар. 70 секунди от следващия Ravage, тук обаче BZM ролва. Оу, Snaking, здравей, Simons, отново рол, слоунът на Буклук и прибит като куче. Тайм рейтинг отново. И трак. Леле, Warlock е толкова дебел, че има чак механизъм на човек. Те просто си играят с тях. 14-1 на 15-та минута. Това все едно гледам BG турнир между другото. Така се забавляват. Буквално така се забавляват LG. Да. Опи! Поредна тир двойка. Това ще е втората тир двойка, която ще свалят LG. То е 15-та минута. Holy shit! MC-то да. В София е. И мисля, че играе от Nakito Studio-то. Жалко, че няма да са на TI. Всъщност, жалко, че няма да са на TI с този състав. Добре, имаме пауза и тая пауза е от Божимана. Явно му идва храната пък на него. Какъв е шанса MC да зарежи Enigma? Много минимален. Много минимален. Луникъм отрицателен. Но да. А те нямат право да са в стаята с него. То затова ги карат да си пускат и камери и всичко. Нямат право да са в една стая. Само той трябва да е. Hey, look who's back. Мале, 5 на 21. То май стана време за хайграунд. Метеор Хамър не прощава MC-то. Газ на Владимира. Това все едно, онци пач, който беше пача с аурите на офлейнерите. Офлейнера билдва 15 аури и просто все едно играеш World of Warcraft. Отиваш за боса. На райд. И ей като още няма Battle of Fury 400 год. Леле, то тайминг е отвратителен. 16-та минута и нямаш Battle Fury. Ужас. Тук някакви куриери. Опа, Себа обаче го намери. Един BZM. Следващия рол ще успее да го нацели. Китрак направо влиза към баклайна. О, тук не хабим ресурси. Директен оверграуд. Естествено, все пак убиваме кери. И куриерът на Топсън. И това е последната тир тройка. Така да извинявайте, тир двойка, която е налична за Team Tundra. Мале, какво им направиха тук LG-то. Трола даже вади БКБ. Той е два предмета напред пред тая пиейка. Beastmaster-а до края на играта може да не си изкара Helm of the Overlord. Така, нека напълним първа. Газ! Къса си ръцете да свали кулата. Нямаме вече тир двойки. Газ, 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 време е да полкнем и хайграунда. Метеор Хамър наличен ли е? Естествено. Туп! И направо го качват. Тундра даже не се хъбят. Оу, ето го вече и първият фортификейшн от тяхна страна. Чилне малко, Божимана обаче е с хард. 3100 HP плюс Блейдмейл. Как го убиваш този герой? Как го убиваш? What the fuck? Наистина как го убиваш? Портва долу. Аха, иска Хилбер смашерчет. Окей, плюс 100 голд, що не. Иначе трябва им крип.
14K лид на 18-та. Окей, това е много найс. Трента готов ли да се овърграута? 20 секунди чак. Няма значение, той обаче има шард. На Найн какво ще му се случи тук? Ти си беше пуснал терорай за приятелю. Той не че и да го беше пуснал, щеше да оцелее, ама... Та игра просто е безнадежна за Тундра. Абсолютно безнадежна. AMC-то с голямата диня. Тя е winning диня, бойс. Направо се качва на хайграунда. Топсън, божима на рова. Няма да го пуска да си ходи. Шарда на Трента и той пейофна. Отново монстра кил за BZM. 17-1-3. 17-1-3. Това просто не се трае. Той няма спирачки, само мана му дай на божимана. Само мана му дай. Мандайга? Ще успее да оцелее тогава, actually? А най си помисли, че наистина ще свали 3000 HP на BZM. Добре. И първият рак заминава на 19-та минута. Направо гаси през мидала. Само че мидал няма крип. Горе обаче се телепортва. PA-ката се. Ето го и овърграута. Божимана портва, ролва. Пореден кил. Втори годлайк. Шит. Той просто ги размазва. Хо-хо-хо, комбото на мидо. Равич и Chaotic Offering. Газ чисти. Направо вика и падромите да я ринем тая база, бойс. Не остана. OG направо се подиграха с Тундра. И това означава, че Тундра си заминават. Те буквално няма какво направят. Само крипа да идва. Да падне Backdoor Protection-а. Играта вече е овър. Те няма наистина какво да направят. Нито Teamfight, нито нищо. Както е казал Веселяка, Божимана и Майн да знаят от лигата. Те са възпитаници на Strategy Rush In-House лигата, знаят. Секюрваш мегата да ти е мирна играта. Колкото и да си напред, секюрваш мегата. Тук най-много да успее да убият Warlock-а. Няма значение. Божимана обаче директно набива. Имаме ли Magnetize въпрос? О, да, имаме. Успя даже и да го пусне. И трола директно бие улта. Селектнала вече 33. Минус 2-ма. Минус 3-ма. Още можем ли? Undyanga байбаква. Топсън. Той просто стои и гледа какво причиняват на базата му OG. Последни две бараки. Супер, да, на тая снимка убивате Божимана. О, искат Топсън те обаче. Да, и той Топсън. Сега ще го получат и него. MC-то даже. Това е дайбака на Snake King. GG, boys. 2-1 за OG. Това означава, че късния матч, 8 часа, плюс-минус, ще гледаме OG срещу Bad Boom. The dream is still alive, boys.